Здравейте отново! Сега ще поговорим защо пръстите на хората остават слаби и не може ли да се подобрят. И аз ще ви кажа, че аз не вярвам, че има хора с слаби пръсти. Просто има хора, които не тренират достатъчно. Това е така, защото мускул расте на базата на нарастващо съпротивление. И когато вие преодолеете това съпротивление на базата на нарастващо съпротивление, ще получите откат на мускул. Той ще даде откат. Ако вие правите от 100 до 200 повторения за пръсти, изправяне на пръсти, наведнъж докато стигнете да ги правите, аз ви гарантирам, че тогава вие ще изградите здрави пръсти. Също е и с всички останали мускулни групи, тъй като пръстите това са най-голямата мускулна група, това е свързани с четириглавия мускул, или те наречен квадрицепс, така че пръстите лесно не може да ги натоварите, затова са нужни по-големи усилия, затова са нужни по-големи повторения. Независимо дали сте ектоморф, мезоморф и ендоморф, даже ако сте ектоморф, вие пак може да развиете пръстите си на макс. Порядъка до 45 прасец може да стигнете преспокойно. Аз ви казвам. Независимо колко ви е слаба генетиката, ако правите това, стигнете до 200 изправени на пръсти чисти. При максимално обтягане и разтягане на мускулите, те ще ви дадат откат и ще пораснат. Така че като всяко нещо, така изграден самия живот, той е изграден на база на повторението, с много повторение, както казва Арно. Повторение и пак повторение, вие ще успеете. Благодаря за вниманието. Това, така че държайте, тренирайте и ще успеете. А до